Welcome to Basic Bulgarian. Hotel phrases in Bulgarian. Имам резервация. Имам резервация. Бих искал да се настаня. Бих искал да се настаня. Нямам резервация. Нямам резервация. Имате ли свободна стая? Имате ли свободна стая? Може ли да видя стаята? Може ли да видя стаята? Колко струва на вечер? Колко струва на вечер? Колко струва на седмица? Колко струва на седмица? Ще остана за 3 седмици. Ще остана за 3 седмици. Ние сме тук за 2 седмици. Ние сме тук за 2 седмици. Нуждаем се от 3 ключа. Нуждаем се от 3 ключа. Къде е асансьорът? Къде е асансьорът? Стаята има ли двойно легло? Стаята има ли двойно легло? Има ли самостоятелна баня? Има ли самостоятелна баня? Имате ли стая с изглед? Имате ли стая с изглед? Бих искал двойна стая. Бих искал двойна стая. Бих искал единична стая. Бих искал единична стая. В колко часа е освобождаването? В колко часа е освобождаването? Закуската включена ли е? Закуската включена ли е? Може ли да ми препоръчате добър ресторант наоколо? Може ли да ми препоръчате добър ресторант наоколо? Може ли да ми извикате такси? Може ли да ми извикате такси? Имате ли градски гид? Имате ли градски гид? See you soon.